Чест въпрос от хората, които разхождат кучето си в града е: какво правя, когато насреща ми идва друго куче? Панически дърпам моето, оставям го да го подуши, страхувам се, че ще стане нападение. Какво да правя? Всъщност трябва да знаем 3 важни неща. Първото, което е, винаги трябва да има предварителна подготовка. Второ, и ние, и кучето да сме супер спокойни, за да може всичко да мине плавно. И 3, винаги да гледаме езика на тялото, за да може да преценим дали нашето куче е спокойно в тази ситуация. Ако не е, то се отдалечаваме, ако е спокойно и дружелюбно, няма никакъв проблем да се видят. Най-важното е предварителното обучение за такива ситуации. Много чест въпрос относно правилната социализация е как да правя това с кучето ми, след като то все още няма нужните ваксини и ми е казано да стои само вътре и никъде да не излиза до 3, дори до 6 месец. Това е ситуация, с която се справяме последния начин. Търсим зони и среди, които са контролирани. Вътре влизат само здрави животни, средата е чиста, кученцата от най-ранна възраст трябва да бъдат подлагани на различни стимули и на правилна социализация, и така нареченото кучешко училище или папи скул е правилно да започне от най-ранна възраст. Не всички кученца са минали през целия си вакцинационен план, но се знае какви са другите посетители на тази зона. По възможност изследваме титър антитела срещу парвовирус възможно най-рано и правейки това правим нужното за поведението, защото ако чакаме толкова дълго време, вече имаме изградени неправилни поведения, чиято корекция става много по-трудна във времето. Ако нямате във вашия град, нямате възможност или достъп до треньори, или до училища, или до такива групи за социализация, специално на кученца, то винаги можете да направите подобен тип в средата, в която живеете. Можете да потърсите информация по начин, по който игрите да са структурирани по правилен начин, за да може света да се представи по един подходящ начин на кученцето.